хора, добре дошли в новото ми видео. Днес ще направим едно много яко видео, както може да познавате тази игра, без да ви ги казвам, защото може да сте гледали. Така, нека да видим какво има. Аз за първи път ги играя и нямам диаманти да си купа тези яки работи. Можем да играем. Нищо, нека ще играем на нормален, след това ще почнем на вече на другите работи. Нека да започваме на нормален. Добре, разбрах. Показвото мъзът и айде да залея вода. Богатство някакъв мъз разбрах и други работи. Ето 20 битки трябва да заберем. Нека да започваме. Ще отворя първо тези видеото тук, защото винаги може да се купи нещо. И нека да чуем тази яка песен на нашата хубава господа. Не знам как се казва. Така, окей. Нека да видим тя къде е. В мазето, както се нарича, така чух. Може да си продължим, да си забираме нашите добрички. И малко ще си го взема. Ще ми потрябва само когато го чуя. Когато ги чуя, аз пък когато ги чуя. Тук няма да излагам. Старахме да излезна, ще чакам да свърши. Нека да се махне ли от този етаж или е на този. Това карта ли е? Да. 4 от 20 хора. Нека да използваме малко. Само да не слиса. Мисля, че мога да продължа напред да се отдявам. Малко. Нека бързо да влезем в тази стая. 5:20. Ако да започнем да видим тази хубава приказка. Не стоим, няма къде си. Тогава стигам на горния хора, но ще тръгничко. Ето така. Да продължаваме, защото ще си взема око за всеки случай и бързо ще дойда в тази стая, която има нещо си. Ето така, 8:20. Хора, познавайте ми късмет да го мина, защото ако го мина, това ще е много яко. Това не знам какво е. Не прочетох, че да видим всякъде. Качва се. Айде, добре, разбрах. Може да избягаме в другата стая, защото тя се дойде и не си спласи хора. Обаче сега ние нямаме око и не може да ги видим къде е. Това е много лошо. Нещо се махне от стаята, не моля те. Трябва да го минем, хора, трябва. Хайде, просто се махни от тази стая. Чакам да се махни, тогава ще направя това, което съм тръгнал да го правя. Хайде, махни се. Се надяваме, че няма.
Успяхме да мина. Не. Това ще го мина само заради вашата паролонда. Няма да вземам тази. И бягам колкото мога в тази стая да се молим. Това да молим. Нека... Само ще го използваме когато ги чуем. Защо така? Тя не знаеме къде е и може би ще си захчим ход. Затова ще така, хоп, тук има турбички, хоп. Хора, почти съм ги забравил. Забрал. И който може да го използвам, няма да се доволя на това нещо. Не, тя е тук. Ето, трябва да изчакаме да се махне. Знаете ли? Ако ме пусне долу в мазата, там няма да мога да... Не бих рискувал. Ще чакам да избяга. И то мисля, че тук вече няма какво да правя, затова ще ида на някой друг етап. Всеки случай. Ето хора, аз си зная. Обяснете ми защо става така. И така, нека да започваме. Така, нека да... Аз не знам на къде. Хора, старахме да ида или горе, или доле. Моля, нека да намерим някъде око, за да можем да видим тя къде е. Ще се добелия нагоре. Тя ако ни хване, не знам какво ще правя. То колкото играем до толкова. Няма да рискувам, ще изчакам това да се мине и тогава. Така хора. Моля ви, дайте ми късмет. Да го минеме това на трудно, за да можем да оцелям. Тук бръках, да. Тук не съм видял, има ли? Не. Хора, сида... Има око! Добре, нека видим къде. Не, слазо! Знаете ми защо слазат това тъпо момиче? Сега какво ще правя? Трябва ми око, хора. Хора, тя ако ме хване, отиде всичко. Ще дойда ето в тази стая. Някъде видим кой ще вземе тази работа. Интересно ми, ще може ли да говорим? Не може. Не ми така е било съдбата. Няма око. Какво? Не разбирам, ще бягам. В другата стая хора трябват ни още много малко. Казвам ви и можем да избягам, но ни трябва око, защото ако го нямаме това око, няма как да срезнем надолу. А ние в момента сме нагоре. И сега може да ни се появи от някъде. Това по чудовище. Дали тук има? Хора, има! Дали ще може да отключим? Хора, нямаме око. Нямаме око. Тук какво има? Какво е това? Добре.
Тук има ли някъде око, защото не трябват още 3 трубички? Как ще дойдеш на този етаж? Ще чакам да избягат. То няма друг шанс. Или да ни убие хора, или да избягаме. Това е. Ще чакам да избягам. И тогава ще видим какво ще правим. Дано да го минем хора на нормално. Моля ви, пожелайте ни късмет. Трябва да слезнем долу. Да видим око, да вземем око и да видим къде е тя. Страх, не страх. Мен страх, мен не страх. Ще доведа на майката малко. Не. Няма око. Хора, момента. Всеки момент може да дойде тя. А ние нямаме. Трябва ни още една трубичка, за да го минем това ниво на трудно. Моля да го минем. Да ни пуснем хора. Не ми се живее. Как точно на този етаж ще ни пусне? Моля да има око. Моля се, хора. Стискайте ми палци. Още една трубичка ми трябва да го минем това ниво. Нека да съм изпуснал и да ги намеря. Трябва да слезна додолу само за една трубичка. Как да го мина като то? Тя е се тук. Тя е тук. Сигурност до врата. Моля се само да го мина хора. Някъде съм изпуснал тук, някъде трубичка и да го мина. Където си там, аз ще си влезна в кухнята да си готва. Моля се да съм изпуснал трубичка. Защо не съм изпуснал? Око, това око ли? Нека да видим тя къде е. Изратих с окото. Това си го изратих, хора. Трябва да слезне надолу, за да можем да идем. Т.е. нагоре да идем, ние да слезнем надолу, да вземем една трубичка. Тя беше горе, но аз се прецаках и ме е страх да излезна. И не питайте защо ме е страх. Молят се някъде хора да съм изпуснал трубичка, защото сега няма какво да ни спаси. Разбирате ли? Че няма какво. Така ще дойда. Хора! Забрах една трубичка и отидох горе! Хора, отидох горе, хора! Отидох долу! Взимах само една трубичка. Пуснах на клипче, тръгнах нагоре, но просто ме хвана, хора! Нищо. В другото видео ще го минем, хора. Оставете един лайк и се абонете за канала, защото ще го минем. Другото видео ви обещавам, ще го минем. Няма да остава така. Точно тъмън пише изход и аз тръгнах нагоре, но видях, че идва. Тръгнах нагоре, пуснах на видео, но вече беше късно. Еми хора, ако ви хареса това видео, оставете един лайк и се абонете за канала. И от мене, чао!